Да отивам на училище. Добро утро, мамо. Къде е баща ни? Мила. Той отиде на работа вече. Добре. Хайде, тръгвай. Трябва да ходиш на училище. Добре, мамо. И успех. Благодаря ти. Леле, за първ път съм в това училище. Страхотно е. Еха. Ау! Ау. Хей, добре ли си? Да, благодаря. Аз съм Рози. Аз съм Селена. Ти явно си нова в това училище. Да. Добре. Запознай се с Запознай се с моята приятелка Пърпъл. Здрасти. Здрасти. Приятно ми е. Аз съм Пърпъл. Аз съм Селена. Много си красива. Благодаря. Но не е нищо особено. Така съм всеки ден. Добре. Така. Искаш ли? Какво? Да те разведа из училището? Да. Ама забрави ли, че не започва? Да, съвсем забравих. Съжалявам. Трябва да започва ни часа. Трябва да тръгваме, хайде. Добре, ще ме заведете ли? Да, естествено. Първо е в друг клас. Да, трябва да тръгваме. Съжалявам. Извинете. Добре. Ти добре ли си наистина? Кажи ми истината. Да, напълно. Хайде да тръгваме. Добре, след мен ела. Добре. Кои бяха тези момичета? Коя беше онази другата при тях? Нова ли е? Не знам. Но бяха много яки. Здравейте, госпожо. Съжаляваме, че закъсняхме. Няма нищо. Седнете си на местата. Хайде. Имаме уроци да вземаме. Добре. Така, днешният урок е... трябва да вземем... Хей, това ли било класната ви стая? Да. Хей! Ти явно си новата, много си яка. Сигурно ще станеш най-популярното момиче в училище. Благодаря ти. Много ти благодаря. Няма защо. Заслужаваш го. Хей! Да?
Съжалявам, че днес няма как да се разведа из училището. Утре ще го направя, става ли? О, да. Много ти благодаря за това. Няма защо. Виж, имам нов маникюр. О, страхотен е! Моля, не говорете. Съжаляваме. Да. Хей, ще ми покажеш ли всичко? Става ли? Добре. Искам по-бързо часа да свърши. А ти? О, да. Аз казах нещо. Много съжаляваме, госпожо. За какво си говорихте? За часа. Много ни харесва. Дано да е така. Продължавайте да учите. Мразя този час. Мразя го този час. Така, ученици, искам само да ви кажа преди да станете, тъй като часът ви е свършил. Скоро ще имате нов тест. Пригответе се, моля. Свободни сте. Хайде, тръгвайте си. Най-накрая. Радвам се, че ще се свърши вече. Да. Аз отивам до някъде. Става ли? Да. Чао. Да, ще се видим пак в часа. Ей, как се върна? Ох. Здравей, мила. Здравей, мамо. Как мина днес в училище? Добре. Гладна ли си? Не. Къде е тате? Още ли не се е прибрал? Да, още е на работа. Добре, аз си отивам в стаята. Радвам се, че се запознах с Роузи и Пърпъл. Те са много добри. Дано си оставим за винаги приятелки. Чакам с нетърпение утре.